с подкрепата на Ровитекс, част от МКМ Груп. Здравейте, уважаеми зрители! Отново е неделя и отново е време за спорт. Ето какво ще видите в следващите 60 минути. Валентин Михов какво написа в първата си книга? Димитър Димитров Херов за казахстанския футбол. Ден преди премиерата на филма Кристиано Роналдо. Дунав Русе продължава участието си в FIBA Еврокъп. Офроуд. 20 екипажа спориха за титлата. Юлиан Ненов, младата надежда на русинския футбол. В средата на седмицата Валентин Михов, който е бивш президент на ЦСКА и на Българския футболен съюз, представи новата си книга "В играта на живота". Срещнахме се в неговия офис, като разговаряхме не само за футбол. Господин Михов, защо решихте да напишете книга? Защото в България всеки прави това, което му е работата. И аз по едно време се усетих, че годините хвърчат. Минах 61, вече след 2 месеца ще ви каня на рожден ден за 62-та годишна и като си помислих колко живот имам още, то е малко, ще да оставя нещичко, следа. Ами като събрах цялата история, която имам, цялата бумащина, дъщеря ми е направила една голяма услуга на времето, тя беше мънички, 11. Всички мои изказвания срещу мене, за мене, стратегии, тя ми ги е събрала в около 50 столични тетрадки. С всичките ми неща. И после много 30-40 албума имам. Всяка една снимка ми говори. И виждам, че тези 280 или 90 страници, не знам, още не съм я видял тя утре мисля, че ще пуснат по книжарниците. Трябва поне втора и трета част. Нещо като трилогията на Антон Дончев. Почвам да се прави. Нали, това казах, че човек, който не му работа, това прави. Но видях нещо, което е важно, че в тези писания, 90-та година, 91-та, каквото съм говорил, сега са много актуални. Много актуални. Тоест, за 25 години някои неща, 90% не са променени изобщо. Обаче има една тема, която не е била актуална преди 20 години, а която сега е много актуална. Защо футбол у нас е в криза? Обичайният отговор на този въпрос, кое ни е наред, че и футбол да ни е наред. Да. По принцип, това е обичайно клише. Аз обичам да анализирам нещата така, когато съм правил нещо в футбола, в моя бизнес, в рекламата, съм правил стратегия за 3, за 5 години. И съм търсил партньори, които да могат да управляват стратегически и самостоятелно да носят отговорност в определени посоки. В България, според мен, липсата на управленци е точка номер 1. Липсата на управленци. Тоест, ние играем на много места, аз го казах и в ефири, пак и пред вас ще го кажа, че в държавата, в управлението на държавата също много от титулярите ги няма. Няма ги титулярите, които могат да управляват. В футбола е нещо, което първо е хубаво, че ги има все още тези собственици, които да дават собствени пари. Сега не се меся дали са собственици, дали са собствени пари, дали са нечии пари, мен това не ме вълнува. Но едно е да имаш пари, друго да управляваш един клуб. Голяма е спецификата. Когато се погледна в огледалото, аз си виждам Валю Михов, нали? Един Дон Кихотовец на времето. Все карти един Дон Кихот ми подаряваха. Човек доста преживял, доста изживял. Надживял съм много незгоди, много предателства. Но там, където съм бил, си правя разбор на това, което съм направил и виждам, че съм успявал. Може с 5%, може ръст, но имам навсякъде ръст. В управлението на бизнеса ми също, в рекламата, милиони са влезли в футбола. Тези хора, аз казвам от себе си, от първо лице, мисля, че трябва да се замислят. Едно е да имаш пари, друго да ги управляваш и парите си, и клубовете. Клубовете много лесно се управляват и мисля, че на времето този начин на управление с обществените организации, които сега ще предложа и съм предложил вече в устен вариант на господин министъра, ще отида, ако трябва, до министър-председател. Оттам тръгна проблема с управлението на клубовете, с акционерните дружества.
Първо се разруши връзката държава-клуб, т.е. държавата ще да си поддържа базите. Клубовете ще си направят една стройна организация за футболисти, за детско-юношеска школа, за персонал. И вече от тук нататък, под тези, които имат пари, защото човек, аз съм нямал никога много пари, но съм имал маниер на управление, имал съм стил. Да намерите хората с парите и да ги запалите. Първо да намериш един човек с пари и той да си направи отдолу щаба. Единият ти работи по това направление, другия по това направление, трети. И той да не се меси кой ще бъде десен бек, кой ще бъде център халф, кой ще бъде вратар. Това е грешката в българския футбол. Много от хората с пари в българския футбол помислиха, че разбирате от футбол. Това е за мен разколничето. А къде е грешката при ЦСКА? При ЦСК много мога да говоря, но грешката трябва да излезе час по-скоро. И да, след като има грешки, грешката е вярна, трябва да има и наказани хора, трябва да има виновни хора. Аз винаги съм понасял вина. И говоря винаги това, аз какво съм правил, когато си класирах заедно с Пената и заедно с великите момчета от 94-та, матча с Франция, аз си подавах оставката. Бях допуснал грешка. Дали е точно грешка, дали е едно неспоразумение с... може да се спори. Спорно, да. Аз съм прав в моята теза, но ако бях се съгласил с мнението на Христо Данов, може би до сега щяхме да управляваме заедно футбол. Казано без ирония. Бяхме добър тандем, имаха възможностите, имахме различия в футбола, но тогава си подавах оставката. Въпреки, че нямаш основания, класирал си отбора, кой го е правил друг така? За да стигнем до този момент, за да видим ЦСКА, за да видим някой да каже, да, аз имам вина. Аз бърках тук. Излизате милиони, излизате ни... За какво ли не съм, пак го свързвам със себе си, обвиняван, бумагите какво пише? Никъде лев не дължа на държавата, никъде не съм оставил ЦСКА в фалит, а напротив в състояние, което на времето беше доста добро. Никога не съм взел комисионна от футболисти. Това защо не изгледат ръководство в последните от 2008, мисля, че беше така камбаната, когато се направи един компромис, УЕФА ни отряза. Аз съм ЦСКА, това казвам, ни отряза. Да. Затова не ви прекъсвам. Да. А футболният съюз направи компромис да играем в първенството. Също можеше да се направи и сега. ЦСКА да остане в А-група, ако се беше направил мъничко толкова. От 1 януари до 31 март една оздравителна програма, която е много простичко. 30 милиона се разсрочват, тръгваш да плащаш, но правиш стратегия за 3 в плащането, в изплащането, отношение към държавните мъже, смисъл в НАП и ще намериш разбиране. Никой не си мръдна пръста. Притежавахте правата за футболното първенство. Как сега се продава продукт, който събира по 200 зрители на стадиона? Мога да говоря само за волейбол. За футбола вече отдавна ми взеха възможността да... За волейбола е лесно. Обаче и там има проблем, господин Михов. Има проблем, но дигнахме малко рейтинга, дигнахме малко посещенията дали в интернет, дали телевизионни зрители. Нямаме още продукт. Имаме национален отбор. Точно това е проблема. Сега това, което работиме вчера говорих и с братята Найденови, говоря с Сашо от ЦСКА, с Владо Николов. Постоянно съм в кухнята, защото искам все повече и повече да навлизам, да знам. Едно е да е реклама, друго да разбираш от волейбол. Аз не разбирам от волейбол, но това, което расте отдолу, което го виждам в Разлог, което виждам в Кърджали, което виждам в Бургас. Но ето Габрово фалира. Центрове, Марек, моля? Но ето Габрово фалира. Габрово, защото бяха обвързани с държавна стратегия, което не е грешка. Трябва да има държавна стратегия. На времето най-големите успехи на българския спорт е когато имала една... Не говоря за политика. Да. Говоря за спорт. Имало е стратегия за спорт. Водихме се къде ли не на работа и така. Имаше взаимодействие държава-спорт. Имахме успехи. Трябва да вземем нещичко от миналото. За да има центрове, за да има новия Казийски, новия Бербатов, новия Ицо трябва да излиза от базите, от някъде от градовете. Има хора с пари, но на тях им е вменено и стадиони да правят, и бази да правят, и няма да стане. Но волейбола, и ще се върна на футбола да отговоря на въпроса, впечатлен съм от това как се работи с младите. За разлика от футбола, имаме 2-3 школи. На много места всичко е... Не искам да казвам един изказ, който е много такъв недобър, но не лобита, не приятелства, връзки на родителите с треньорите, играем на много места, да не кажа
70-80%, ако твоето дете и аз съм треньор, твоето дете ще играе, ако е Защото се познаваме. Защото се познаваме. Казвам го по най-мекия вариант. Не винаги титулярите в националните отбори, юношески, са най-добрите. Оттам да тръгнем, за да си говорим истински в очите и да се гледаме в очите. Цари ли апатия в ръководството на футбола ни? Апатия... Далеч съм просто. Аз следя футбола, не съм стъпал на стадион, мисля, че от 2-3 години на футболен стадион. Много малко хора почнаха да стъпват. Ето на националния отбор. Последния матч 100 човека. Продукта, тъй като е точно ми е местото да го отговоря, като има продукт, има и зрители, има и телевизионна реклама, и финанси, и всички са доволни. Ето волейболистите националните видяхме. Четвърто място е нещо велико. Нещо е велико. Пълна зала, целият народ се запали. 13, това аз го сравнявам дори с 94-та година. Точно, да. Обединена България, всички нямаше вътре политически път, всичко обединено защото тези момчета, ако бяхме в пълен състав, нали, ако един Казийски беше казал, забравям всички конфликти, идвам за България. Не ме интересува да си голям. Не, че той е малък, той е велик волейболист. Бъди българин. Бербатов да направи така, да дойде в национално отбор, да каже, ще помогна. Грища Димитров да дойде на Купа Дейвис. Да се отидем по-нагоре. Това ме вълнува. Това не може една обединена България, отборите да не са обединени. Но ние сме обединяваме само при такива успехи и при много незгоди. Българите сме нация, която чукам на дърво, Свищовското земетресение, после при тежки наводнения сме обединени, искаме да помогнем. И при големи успехи. През другото време излизаш от вратата и почнем зад гърба ти да говоря. Това е българина. Кажи ми го директно. Тука. Анонимци говорят, плюят. Това е. 90% е само говорене, комплексирано. Много комплекси избиват явно много хора, защото не си чували името. И почват да говорят срещу. Аз обичам да говоря за. Да хваля, защото в краткото време, което се живее, хвали. Махни ги не дадете. Не се връщам назад за лошото, да отмъщавам. Минало за минало. Напред, днеска и напред. Да, тази зала е прекрасна. Волейболното първенство, защо тези зрители не помислят, че всички тези момчета са излезли от България, от българските клубове. В тежко състояние е Левски. Ние нямаме 3 дербита. Футболно Левски ЦСК, баскетболно Левски ЦСК, волейболно Левски ЦСК е на едно ниво на юноши, които ще стане, може би, до година и по-до година ще имаме сериозно дерби. Това трябва да ни тревожи. Къде е първо причината? Някой иска ли да няма ЦСК и Левски двубой? Почвам да си мисля, че тенденция ли е? Баскетбола го разбиха, нямаме дерби. Нали тези спортисти и изобщо бизнеса върви при едно взаимодействие. Телевизия, права, продукт. Не, че са двата отбора, но без тях се губи. Те са маята на нашия бизнес. Наш екип бе в Казахстан, където разговаря с Димитър Димитров. От него ще разберете какъв е живота в тази страна, както и какъв е футбола, какво е качеството му. Вижте нашия разговор. Херо, защо избра Казахстан? Трудно ме да отговоря еднозначно на този въпрос, но получих такова предложение. Знам, че тук футбол расте в последните няколко години. Инвестират се много пари в клубния, така и в националния отбор. И приех това предизвикателство, защото за мен точно в този момент след това, че не се случиха нещата в Левски, аз бях свободен и реших да пробвам. По-силен футболист играе тук, отколкото в България? Пак трудно бих казал еднозначно на този отговор, защото все пак времето, което съм не е чак толкова много, 6 месеца, но факта, че отбор като Астана влезе в Шампионската лига, отбор като Кайрак преодоля почти 4 отбора и загуби само с правилото на чужд терен гол, който срещу Бордо, а отстрани отбори като Цървена звезда победи Бордо тук, показва, че клубният футбол е доста израснал в Казахстан. Не мога да кажа същото за националния отбор, защото там има недостиг, може би така, на качествени футболисти, но смятам, че в годините отбора на Казахстан показва някакво развитие, както в клубно, така и в националния отбор. Така че ми е много трудно да дам. Ако този въпрос беше ми го задал преди няколко години, категорично ще да кажа за България. Но сега нещата не са така еднозначни.
Къде беше Иртиш преди да го поемеш? Иртиш преди да го поема беше на предпоследно место, а за цял по сезон имаше една победа само. И когато ми поставиха задачата, че трябва да се опитам да вкарам отбора в първата шестица, аз приех като, как да ти кажа, като несериозно задача, защото самите те след това казаха, че имали само 1% шанс да влезем. Ние бяхме на 8-9 кръга преди завършването на втория полусезон. Бяхме на 10 точки от шестия отбор. И успяхме не само да стигнем този отбор 6, ами да ги изпреварим накрая с 4 точки, което беше просто... А сега, ако трябва да говоря, мисля, че трудно може да се повтори това нещо. Честно го казвам, в футбола има такива чудеса, но може би това беше едно от чудесата, които станаха. Кое ти помогна, за да стигнете до тази първа шестица? Помогна ми най-вече това, че взимах 4-5 човека нови. Те са известни на българската общност, знаете. Като Фонсека, Касай от Славе, като Томас Сиршек от Ботев Пловдив, като Ронкато, който игра малко в Берое Стара Загора, като Андае, който игра в Локо Пловдив и Берое. Тези футболисти с идването промениха изцяло облика на този отбор. До тогава нямаше финансови проблеми, нещата бяха стабилни, бяхме изключително така като колектив амбицирани. Може би в някои от срещи имахме шанси и късмета да спечелим в последните минути, но ние нямахме 10 кръга почти за загуба. Печелихме всичко водещите отбори. Започнахме и плейофта изключително добре, с победи срещу Атарал, срещу Актобе, срещу Астана даже. Но проблемите дойдоха, наслагваха се един след друг, най-вече финансов характер и нещата вече в един момент станаха неконтролирани. Спомена финансови проблеми. Това значи, че футболистите не са получавали заплати за някакъв период? Да, по няколко месеца не се получавали заплати, което изключително така влияе лошо в микроклимата, в отбора, обстановката, в настройката на самите футболисти, защото те имат информация за другите отбори, знаят как стоят нещата и това е доста. Това е може би най-сериозният проблем, който сега в момента се пъсва нашия отбор. Това не те ли смущава? В смисъл, твоята работа не... И какво би предприел ти? Ще останеш ли в Иртиш или... Много ми смущава. Не знам, ще се опитам да разговарям с ръководство и да разбера дали нещата ще бъдат такива и през следващата година. Ако са такива, наистина ще трябва да се замисля дали си струва да човек да хаби труд и нерви и така нататък. Надявам се да се оправят, но казвам, това е само в сферата на желанията. Доволен ли си от мястото, което постигна с Иртиш в това първенство, което приключва? Ако трябва да бъда честен, аз съм максималист човек, разбира се, не съм доволен, защото реално погледното по качество на игрите, които показахме, това го потвърждават много специалисти, ние заслужавахме може би трето место след Грандовите, Кайрати и Астана по игрите, които показахме, пак повтарям. Но последните няколко кръга се случиха такива неща, които просто не искам да ги коментирам. Свикна ли са живота в Казахстан? Да, бих казал, свикнах. Аз и когато дойдох тук, моите очаквания не бяха чак толкова големи. Даже си мислих, че нещата са много по-зле от това, което видях. И затова станах, мога да кажа, приятно изненадан. Даже ако трябва да го сравнявам, примерно, този Павлодар с Перм, отбора, който там работех в Русия, мога да ти кажа, че отбора, т.е. града на Павлодар е като че ли по-добър, по-хубав, по-благоустроен град, отколкото е Перм. Не е ли жалко, че двама от най-добрите треньори в България, ти и Станимир Стоилов, работите тук, а не в страната ни? Не знам как да го кажа. Неприятно ми, разбира се, че така да го кажа. Жалко, не знам дали точно и нескромно да се коментира това нещо, но неприятно е, но просто обстоятелствата нас не принудиха. Знаете как стояха нещата и с мене, последно как се развиваха нещата с Левски, с Мари, с Ботев по същия начин. Наистина неприятно е, но човек трябва да търси место под слънцето и да работи. Някога мислил ли си, че ще се върнеш да работиш в България? Или това вече не ти минава през ума? Като виждаш какво се случва в страната ни. Това е моята родина, естествено, че аз обичам и следа всичко. Аз, ако нещата са нормални, всичко и ако се даде възможност на човек да работи,
Естествено, човек предпочита да бъде около близките си, около роднините си, около приятелите си, но в момента, както виждам, нещата в България са изключително тежки и трудни. И не мога да кажа. Човек никога не трябва да казва. Никога на този етап ми е трудно да кажа да, бих се върнал веднага, защото да, искам да бъда в България, искам да бъда при близките си, но виждам как седят нещата изобщо в футбола и много трудно да се намери там нормална обстановка за работа. И затова човек се замисли дали точно в този период, в този момент трябва да се върне. Със сигурност на два пъти спомена Левски, неосъществената работа с Левски. Защо се получи така? Аз и до ден днешен не мога да разбера. Човек като теб, който със сигурност бил е желан на Герена, изведнъж се стигна до нещо, което аз нямам обяснение. Аз имам обяснение за много неща, но аз в няколко разговора, които имахме с теб и преди това, ти казах, че аз бях принуден да се откажа. Просто беше подсказано да се откажа. Все пак всеки човек има някакво достоинство и когато нещата и делата се правят така, че за да го уронват неговото достоинство и авторитет, те знаеха, че аз ще реагирам по този начин и затова го правих. А иначе аз съм имал огромното желание. Много хора ме упрекват, че не съм започнал веднага, когато съм получил поканата след третия и четвъртия кръг, когато освободиха Мурсия. Но това е била моята преценка. Дали е правилна или неправилна, аз не казвам, нали? Но това е била моята преценка и съм казал, сметнал съм, че тази селекция, която в момента е в Левски, най-вече чужденците, че мен не ме устройва, че аз, когато пристигна в Левски, искам да се боря за шампионската, всичко друго за мен е провал. И съм сметнал, че декември месец аз ще направя нужната селекция и поради тази причина заминах за Холандия и нали, там и други държави смятах да хода. Да направя нужната селекция, която, пак казвам, в рамките на възможности финансовите, които бяха на този момент в Левски. В никакъв случай нищо повече нямаше да се вземе. Даже като заплати сигурно щяха да бъдат и по-ниски, по-млади футболисти. И смятах, че с тази селекция аз ще имам реални шансове и възможности да се боря за титла и за купа в София. Но имаше така едно изказване на така високопоставени хора, че в Левски трябва да бъде еди кой си. И оттам нещата аз се усетих, че тотално се обърнаха срещу мене и отношение, и абсолютно всичко. И вече върха беше последните няколко дни с така поведението, което подказаха в София, когато бях. И аз тогава реших, за да запазя себе си, за да поставя достоинството си, няма смисъл, когато усещаш, че си нежелан по някакъв начин. Аз за предфено ти казва, да, ние го искахме и така нататък, но аз виждах, че нещата не са така. Даже те просто радваха и се чакаха момента, когато аз се откажа, но те правиха всичко възможно да се откажа. Остана ли горчилка от теб? Да, заболявам много, ако трябва да бъда честен, защото ако аз не съм искал да ходя в Левски, аз щях да кажа още веднага. Това не е проблем, причина да кажа, не искам, не му устроят нещата и така нататък. Не виждам бъдеще реално в този момент. Аз съм ги приел нещата такива, каквито са приел. Знам, че нещата бяха тежки и трудни, но аз съм ги приел. Решил съм да правя нужната селекция, край на краища. Смятам, че това е крещящо право за всеки един човек да направи селекцията, за да може да изгражда своя отбор според своята философия. На мен това нещо не ми беше разрешено. И затова аз смятах, че няма смисъл да... Връщам те в футбол в Казахстан. По-честен футбол ли си играе тук, отколкото в България? Трудно ми е да кажа. По-честен футбол. Мога да кажа, че до плейофите, когато беше на 100% честен футбол. Сега не мога да бъда на 100% убеден. Разни слухове се чуват. Подсещам някакви неща, но категорично не мога да кажа нищо. Съдийството също е такъв фактор, който и в България, и тук до известна степен влияе много. Тук по-спокоен ли си на скамейката или? Факт е, че до сега не съм изгонен, значи съм по-спокоен. А кое те кара да си по-спокоен? Може би глобите, които са имали. Сериозни глоби, да. Даже на последния, т.е. на предпоследния матч, когато играхме един решаващи матч за Лига Европа, аз видях поведението на съдията, там нещата бяха ужасни просто. И въпреки, че ние водехме резултата, аз виждах как се нещата, къде отиват. И за да не изгоря като факел, аз сложих моя колега отпред и казах, аз ще седна, защото мисля, че ще влеза на терена след малко, няма да мога да издържа. Така че и тук ги има тези неща. За голямо съжаление.
Утре е премиерата на биографичния филм за Кристиано Роналдо. Най-любопитното в него е, че участва големия съперник на португалеца във футбола – Лео Меси. Филма ще срещне почитателите на Роналдо с членовете от неговото семейство, както и с най-близките му приятели и съотборници. Снимките са отнели на екипа 14 месеца, а действието се развива основно в 3 града. Родното място на звездата Мадейра, Лисабон, където започва професионалната кариера на нападателя, и Мадрид, където Кристиано играе от юни 2009 година в местния Гранд Реал. Продуценти на проекта са Джеймс Гейрис и Азив Кападия, които вече създадоха изключително успешни биографични филми за живота на Айртон Сена и този на Ейми Уайнхаус и регистрираха печалба от по над 3 милиона евро в британския бокс офис. Очакванията са новата лента също да покори върховете в киноиндустрията. Кристиано обеща на феновете, че във филма няма да видят нищо измислено или манипулирано, а любимецът им ще бъде максимално прям и ще разкрие 100% от себе си. И това е абсолютната истина. Майката на Роналдо, Мария Долорес дос Сантос Авейро, прави шокиращото признание, че най-добрият футболист в света за последните 2 години е можело изобщо да не се роди, тъй като първоначално желанието й било да абортира. Тя споделя: Кристиано не беше планирано дете, а ми донесе толкова много радост. Семейството е минало през редица тежки моменти. Бащата на голмайстор номер 1 в историята на Реал Мадрид е алкохолик и преди 10 години умира заради проблеми с бъбреците, причинени от неговата зависимост. Изключително труден е бил и изборът Роналдо да бъде пратен съвсем сам в Спортинг Лисабон само на 12 години. Доня Мария признава, че се е почувствала все едно го изоставила, а Роналдо твърди, че това е най-лошото преживяване в живота му. В същото време обаче тази постъпка е калила характера му и го е направила толкова силен, колкото е днес, за да може да се справя с всички предизвикателства, пред които живота го изправя. В лентата звездата е напълно откровен и казва: за някой най-добрият в света може би е Лео Меси, за други Андрес Иниеста, но за мен това съм аз, защото знам през какво съм преминал, за да стигна до тук. Интересно е да се отбележи, че в трейлера на филма фигурира и кадър с големия съперник на нападателя на Реал през годините Меси. Немалка част от проекта представя Кристиано в може би най-важната роля – тази на баща. Той се старае да прекарва възможно най-много време с сина си, който за всеобщо очудване признава, че един ден иска да стане вратар, като по този начин искрено разсмива звездата. Роналдо не крие, че има амбиции да направи успешна кариера и в киното, подобно на друг играч от близкото минало – Вини Джонс. Кристиано трябваше да получи роля в най-новия филм на Мартин Скорсезе, а в замяна да предостави апартамента си в Ню Йорк за снимките. В крайна сметка обаче това няма да се случи, защото Алесандро Прото, чиято история ще се разказва в лентата, не харесва футболиста. Все пак не всичко е загубено за Кристиано, който ще получи 20 милиона евро като компенсация за развалената сделка. Според предварителните информации, утре звездата ще бъде в Лондон за премиерата на биографичния си филм. Възхваляван от някой заради безспорните си качества, хулен от други заради егоизма и нарцисизма си, сигурното е, че този футболист е истинска легенда и вече оставил името си с златни букви в най-популярната игра. Продължаваме с интервюто с Валентин Михов. Още интересни неща ще научите от човека, който е дал много години от живота си за най-популярната игра – футбола. Бихте ли се върнали отново в футбола като ръководител? Като ръководител? Да. Не. Изобщо съм спрял с ръководни постове като консултант, нещо да консултирам. Това е модерна дума. Да, консултантска къща. Може да се помага, но аз съм в добри отношения. За апатията аз тръгнах отдалече, за да стигна до апатията. Сигурно в някои моменти, в някои от ръководителите, членове на изпълкома, ние имаме там мястото. И може би Боби Михайлов тъй като аз хваля Боби Михайлов в това си качество, че той за първи път направи така, че имаме българин в УЕФА, което е признание. Това няма никой. Както и аз, много ми е, ще да кажа кеф, много ми е голямо удоволствие, когато бях член на борда на Европейската професионална лига. Това е едното.
Но това не трябва пък да те главозамая сега един ореол и аз да не виждам отдолу под мене нищо. Тоест състава на Футболния съюз може би трябва да се върне на времето, когато не от мене да взема пример, но успеха дойде, когато в Футболния съюз бяха главно банкери, финансови институции, които представляваха Цеко Минев, Ивайло Мутавчиев, Олег Недялков, Емо Кюлев, Лека Мопръс, Пеню Хаджиев, Христо Данов, Христо Александров, банкери. 9 банкери бяха вътре и юристи, защото там няма място за футболни специалисти. Мястото на футболните специалисти е в професионалната футболна лига. Да. Това е моето мнение, така е почти цяла Европа, 70-80%. И да върви икономиката на футбола, стратегията в строителство на бази, връзка с държава, детско-юношески футбол. Но явно това го видях в Барса, между другото. Барса е на този принцип и много отбори са на този. Не им трябват футболни специалисти вътре. Трябват им икономика, трябват им бизнес стратегии. Менеджери. Разбира се. Сега ще ви върна във времето, когато бяхте футболист на Академик Свищов. Разкажете ни. Тук има една снимка, снимайте после. После ще снимам. Много... Разкажете ни за първия си ден в съблекалнята на студентите. Първия си ден. Първо в Свищовския край аз бях преди 4-5 дена там. Почетен граждан съм, с което се гордея. И често казвам, си почетен, трябва да си почтен. Да. Нали, и това е вярно. Добре. Щастлив съм, че съм свищовски възпитаник. Благодарен съм на хората. Отблагодарих се след това, като издържах 8-9 години академик, заедно с Румен Янчев, но един наш общ приятел, няма да споменавам фирми. И първият ден в съблекалната, първо много голяма заслуга да отида там, бяха футболисти, бивши футболисти от Локомотив Горна. Аз играех в захарни заводи, които сега са много актуални. Захарта е актуална. Да. И старите футболисти на Локо Горна викат: Зайче, те ми викат, аз бях войник. В Горна не отида и София. Много са като тебе такива. Аз никога не съм бил голям футболист. Бях помагач. Мога да свърша работа, да опазя Краси Минев, най-добрият нападател на Левски, да опазя този, да опазя... Мога да опазя да свърша работа, да намеря време и да падна за дуспа. Да. Това бях. В колективния спорт всеки един трябва да си знае място. Кой опъва пасове, кой може да направи гол, кой... Аз можех това. И си знае нивото. Средно качество, но върши работа. Работар. Така пише и във вестника. Имам си всички вестници. И ви като отиди Свищов. Отивам, бях прият в икономическия в София. Тогава Самсаров, една велика личност в икономически институт, имаше отбор икономически институт. Викам, аз съм за това ниво. Ще играя в икономически институт и си поддържам така форма. Лека му пръст. Просто това е велик човек. И от тези приятели просто ми тръгна в Свищов. Отидох. Един прекрасен човек, Калушков, ме посрещна, помощник ректор, и на него лека му пръст. Христо Драганов беше шеф на клуба тогава. Едно известно име и в момента беше в застрахователния бизнес. Ректор беше Делчо Порязов. Приехаме. Веднага ми прехвърлиха документите, защото тогава беше по-сложно, където си пред. Но за футбол се намираше. Да, вратички винаги. Вратички се намираше. И попаднах в Академик. Бяхме, там сме на етапи, идваме, смисъл, 4-ти курс свършват, отиват си, правят им изпращане и идват новобранците, първи курс. И аз тогава си уших панталон, дрехи никакви от войниклъка, риска, мизерия голяма. Но щастлив, че отивам в Свищов. Приехаме, примерно, там имаше такива имена. Пламен Вълков, и той не е след живите, Цури Каменов, жив и здрав е, Данчо Петков, Пепи Станков, Нончев, Джаров, Васко Петков, всички могат, целият състав. Аз ако на първата тренировка приехаме страшно радушно. Страшно радушно, аз съм колективист, аз не съм заедлив, не съм... Да, понякога като е мъчна между краката, почвам да... Малко Махленски имаше още, Махленското имаше още в мене, но ме приеха много добре и там другия начин на провеждане на подготовката там, ние бяхме и студенти, и футболисти. Менталитета на момчета беше съвсем различен. Образованието все още значеше нещо. Точките, всичко беше постфактум, ние бяхме първо студенти и футболисти. Да, имахме сигурно при преподавателите тройка. Сигурно. Но аз си завърших с над 5, защото исках да се уча, ходих на консултации, но прекрасни и футболисти, прекрасни хора, които ме очеловечиха, оформиха като човек. Всеки ми е подал ръка, всеки ми е казал и вече на втората година
Първата година почнах да влизам резерва. От тогава ми е пряко ревалил дуспата и стана така, че за 7-8 мача имам 4-5 дуспи. Като ме спъват хората, какво да правя? Свират, то ти е драго да свириш дуспа, като падна. И втората година, края на втората, влязахме в А група. Тогава дойде Иван Колев смени и тогава играех титуляр. Видях големия футбол, големи имена, да пазиш Павката Панов, Божо Колев, Киро Миланов също, Христо Бонев. Че аз се гордея само това, че съм бил до тях. На времето, когато беше жив Гунди, гоних топките да пипнеш Гунди. Митата, пената, Боже. Това го няма в момента. Този менталитет. Защото може би нямаме и такива фигури. Като менталитет и като изяви на терена. Защо станахте президент на ЦСКА? Защо? То беше много весело. Тук, като гледам, няма нищо тъжно. Аз съм весел човек. И в Кореком работех, което не е реклама, това е фирма. Не, тя фалира. Тя вече отиде в историята. Тя отиде в историята. Да. Изкарах 9-10 години стаж. Просто искам, че с камерите благодаря на всички учители, търговци в Кореком. Беше всички колеги, колежки. Прекрасен дом да те учат. Едно второ училище изкарах, търговско. Просто всеки един търговец ти даваше възможности като човек и възможност да учихаме да не си лаком, да вземаш по-малко, като може. Просто наука беше. Това Кореком. Благодарен съм още веднъж на всички мои колеги и шефове. И в Кореком идва пената по едно време. И вика, батка, знаеш, Пенчо какво? Батка, дай да помислиш малко да обединиме бизнеса и футбола. И ще го къде. Напред с материала много пената. И отивам аз горе и нося на ЦСКА. Тогава имах not for sale, много демонстрациони. Най-хубавите одеколони. Научих Ицо, това учи ги, с кой вечер, с кой през деня, защото мене ме учиха и аз трябва да предам опит. Ицо почна да идва при мен, бат Баро дай ми още малко, Любо, с всички бяхме в приятелски отношения, но пената най-накрая вика така и така и при тях им говорих за някои неща, търговски. И Пенчо чул, като на чашка вино вечерта бяло, вика, помисли да дойдеш при нас. И точно в този момент аз правя събрание, защото много хора се правят демократи. Аз бях председател на профсъвета, на синдиката, плюс директор кантора, и бяха срещу нашия генерален директор и правиме събрание. И от тези хора, които правихме събрание, искаха смяната, стана така, че останаха 4 с идеята, 24 също. И аз на другия ден, на следващия ден точно, отивам при генералния ми директор и казвам, драги генерален директор, драги Попов, моля ти се, не ме уволни дисциплинарно. Направил съм го, това е израз на, казвам ти, ония години. Да. Отиваш срещу хляба си. Имаш хубава заплата, прилична, 210 лева директор кантора. Има си странични бонусчета, весело. Отивах и изгорях. И в този момент, когато аз отивам да се моля да не ме уволня дисциплинарно, пената идва. Вика, батка, помисли. Викам, Пенчо, тръгвам, какво? Така и така. А шефа пък на Кореком тогава ми каза, ти си достоен човек, ще ти предложа дори и нещо повече от това, което си. Нали, ти постъпи правилно, показа на колектива критиките, дадох му възпитано 7-8 точки, по които искахме отговори. Никога не е имало конфликт като тези, които стават в момента. Интелигентно му даваш, той ти казва, оставам те на работа и въпреки всичко помислих още една седмица и се съгласих да отида в... Така ме чувъркаш. Но никога не съм управлявал клуб. Да, научих се от търговците на управление да си водя, защото аз една специфика, всички стоки, които се доставяха от света, аз им осигурявах транспорт и застрахователна политика. Това е изкуство. И вече със самочувствие малко, че можеш нещо и можеш да направиш, научен от управленците в Кореком, обаче става събрание и пената го сменят. И Боби Станков. Те мислят, че първо Боби го смениха и после пената. Пената ме канеше за президент, значи Боби е бил вече в оставка или решение тогава беше обществена организация и ръководство 11 или 13 човека те освобождават. И пената го освободиха и аз си останах в Кореком и си продължих да си работя, може би още месец, два, три. После Паро дойде и стана така, че втория кръг ЦСКА беше с една точка на предпоследно место. И Паро никой дойде и вика, Валю, разбрах, че имаш едно предложение, имаш оферта. Какво ти е мнението? Викам, Паро, не ме питай втори път.
Идвам. Направиха едно събрание, може би 140-50 човека общо събрание, 150 гласа, защото така беше още... Някои не ме познаваха, Сашо Манов ме познаваше, Пената ме познаваше, старите така ветерани, те не бяха ветераните, тогава бяха големи футболисти. Пълна подкрепа бяха поручили. Без проучване на времето не ставаше. Не. Приеха ми и започнах да действам. И направих някои неща, които сега, като чета и книгата си, като си чета и това, което съм правил, за първи път в историята на футбола съм направил неща. От само себе си, може би, интуиция, не казвам, че съм бил гениален ръководител, страшен. Може би времето, когато ние бяхме най-комунистически отбор, в кавички, червени, какви ли не бяхме, червени буклуци постоянно, направих 3-4 хода, с които да им докажа, че комунизма и ЦСКА няма нищо общо. Това, че съм бил партиен член, че аз се гордея, че съм бил партиен член. Какво от това? Като съм демократично настроен, като съм един от основателите на Национален клуб Гунди, с което се гордея. Имаме акции в Левски, с което се гордея. Защо? Защо трябва да бъда затворен? Много мога да разказвам, но... Да питам нещо. Кога разбирате, че един човек държи на вас? Кога? Когато при 2-3 взаимодействия има доверие. За мен доверието е важно. И сега и в бизнес аз исках още малко да доизкажа, но не подсетиш за нещо интересно, ще да кажа. Доверието държи на вас. Зависи, жена ли е мъж първо. Ако е мъж, много мъже и досега ми доказаха, че в най-тежките години са държали на мене. Най-тежките моите години, тъй като по политически причини, малко и с мои грешки, ми направиха така, че ми лишиха от известна сума пари, която не е малка. И започнаха от под нулата. Тогава видях кои държат на мене, кои ми вярват, за да отговоря на въпроса. Това са 12 човека, верни приятели си ги приборих, които няма почукване на вратата или някакво взаимодействие да поискам от тях помощ. Каквато и да нямам. И между тях има една жена, която е прекрасна, мога да ви кажа винаги името, Мина Николова, аз постоянно я повтарям, а мъжете мога да ги изреда. Но това ги описвам в книгата. Разбрах, че те ми вярват, разбрах, че имат доверие, разбрах, че ме познават. Тези хора, които ме познават, не може да не ми вярват. Но тези, които ме предадоха, вече ме боли. Предателството е нещо, което не мога да го понасям. Доста хора ме предадоха. И това няма начин да не го боли човек. Интересната история, за която трябваше да ви подсетвам. Интересната, само си повтори въпроса. Имах нещо интересно да ти кажа. Предният ти въпрос. То беше за ЦСКА? За ЦСКА. Защо? Интересните работи, които направих за първи път. За антикомунистическото ми действие. Не, че се срамувам, напротив, пак казвам, гордея се, че съм бил член на партията. Направихме така, че ние откликнахме първи на СДС, на повика на СДС за майчина кърма. $20,000, веднага събирам управителен съвет, генерал Петър Илиев, гласуваме пари за майчина кърма. За първи път тъмнокож човек, да разсеяме мита, че комунизмът. За първи път всеки футболист с кола. За първи път във Вестник Демокрация конкурс за абревиатура на ЦСКА, във Вестник Демокрация. Това са някои ходове, които са ми идвали отвътре. Не за да руша мита за комунизъм. В футбола исках да докажа, че футбол е спорт. Това, че сме с червени фанелки, сега играят и с черни, и с всякакви резервни екипи ЦСКА, не е мерилото за даден строй. За политиката в държавата. Това исках да им докажа. И когато съм опрекван, че имам акции в друг отбор, в Левски, когато съм опрекван, че хода на... Ето го Гунди. Национален клуб Гунди. За мен Гунди е религия. Ицо Стоичков е религия. Пената, митата. Защо да не ги... Те са българи. Защо трябва да ги казвам само от нашите от ЦСКА? Уважавам Христо Бонев, благотворя го. Който и да каже Чико, Божо Колев, това са имена, които са оставили така, следа. Иван Колев да не се връщаме и назад. Гацо Панайотов, Гацо. Със сигурно ще пропуснете някой. Сигурно ще пропусна, но са големи имена. А защо не върви българския футбол? Защо са ни такива резултатите? Защото нямаме такива личности. Тези, които ги изредих, след това 94-та беше
последните мохикани, където един футболист може да обърне мач, може да поведе четата. Това е малко след това. Наско остана, мисля, че още малко в футбола. И това са последните водачи, последните лидери. Ние нямаме лидер. Аз го казвам често с един треньор от Племен, Владо Попов, с тия коне, тая кошия. Той е такъв народен изказ. Да. С това, което имаме, с силни коне, може да направим по-голяма кошия. Кошиите на Тодоровден, както се правят. Нямаме, има един Ивелин Попов. И всичко около него. Но Евелин сам, той показва поне нещо, което, но... До там. Финал на нашия разговор. Да кажете. Да кажа? Да. Да бъдем все още оптимисти. Аз съм винаги оптимист. Много хора ми се... Вчера бях с Виктор Вълков, една велика фигура. Викам, Вики, по-тежко може и да бъде, и го прегръщам. Той ме прегръща, вика, бъди оптимист може. Така че трябва да бъдем оптимисти. Добре, благодаря ви много за този разговор. И аз благодаря. Нападателят на Дунав Юлиан Ненов получи повиквателна за младежкия национален отбор. Какви са целите и амбициите му, ще научите от репортажа на колежката Ина Виденова. Първо да те попитам как се запали по футбола. Запалих се от малък. Цялото семейство е футболно. Баща ми, както знаете, играл в ЦСКА. И може и благодарение на него така се запалих повече. Защо не последва неговия пример да застанеш на вратата? Защото още от малък си избрах позицията нападател, обичам да вкарвам голове и ми е най-удобно там. А баща ти помага ли ти с съвети и напътствия? Да, винаги, когато има нещо, което трябва да решавам, винаги се допитвам до него. Ти си един от най-големите таланти на червената школа, юноша на ЦСКА. Какво е да израснеш в такъв клуб и трудно ли се задържа капитанската лента толкова години? Трудно е. Винаги има конкуренция в ЦСКА. Всяко едно дете, всяко едно момче иска да играе там. Но трудно не е. Ние всяка година избирахме капитан и всяка година ме избираха мене, така че... А защо напусна ЦСКА? Защото бях пратен в Етрополе да се обигравам и когато се върнах, никой не ми извънна, не ме потърси, бях принуден да търся някъде другаде да се развивам. А болно ли ти е за ситуацията в ЦСКА и за това, което се случва на Червената армия? Разбира се, аз винаги съм от ЦСКА и винаги ще бъда от ЦСКА. И ЦСКА да играе в В-група, това няма как да стане. Как попадна в Дунав? Треньора ми се обади, бях в Горна Оряховица, треньора ми се обади, разбрах, че много хубаво и много професионално се работи тук и има големи цели и затова исках да дойда да помогна на отбора и аз да се развивам като футболист. Смяташ ли, че това твое решение е добре за развитието на кариерата ти? Да, до този момент смятам, че е най-доброто, което взех. Добре ли се чувстваш в Русе? Перфектно. Много даже. Имаш 2-годишен договор с Дунав, представяш се чудесно. Ако отборът влезе в А-група, би ли останал в редиците на Дунав или ако не успеете да се преборите за елита, ще продължиш ли да помагаш с добрата си игра? Има много време до тогава. Сега не мога да кажа от сега, но ако влезем в А-група, защо да не остана? Харесвам и тук, отборът е добър, млад. Има време. Какви са твоите амбиции да се докажеш в някой добър отбор в България или да играеш в чужбина? В чужбина. Всеки иска да излезе да се докаже в чужбина. Но първо искам да играя в България в А-група и тогава, ако е възможно, да излезна в чужбина. А добрите ти изяви не останаха незабелязани. Изненада ли бе за теб поканата от Тони Здравков за националния отбор? Мислех си го наистина, исках да бъда викнат и за първи път ме викат в младежкия национален отбор, така че изненадан съм, но мисля, че е заслужено. Какви са очакванията ти? Очакванията да се представя добре, ще дам всичко от себе си, да ме викнат пак. Кога заминаваш?
Веднага след мача с Верея в понеделник. След мача с Литек за Купата на България се чуха много добри отзиви за теб, че си готов за големия футбол. Ти специално чувстваш ли се готов за големия футбол? Затова работя. Затова от 10 години тренирам футбол. 3 години вече съм в Б група. Мисля, че съм готов. Добре, много ти благодаря за това интервю и ти пожелавам успех. И аз ви благодаря. Мерси. Баскетболистките на Дунав Русе продължават участието си в турнира FIBA Еврокъп. Техен съперник бе шведския Люлео Баскет. Как завърши резултата и какви бяха коментарите след него, ще научите от Ина Виденова. Първо победихме един много силен противник. Искам да ви кажа, че отбора на Лулея от Швеция е много класен съперник. Победихме го с това, че смятам, че се справихме по най-добрия възможен начин с техните силни страни. Бяхме разучили добре противника и играхме правилно в защита. Мога да поздравя всички момичета, които се стараха много в този матч. Видях изключително себераздаване. Може би така за всички остана неясно, но Виолина Кочева игра контузена, но се включи много добре в матч. Специално трябва да поздравя останалите момичета, особено Радостина Димитрова, Светомира Шаренкапова, който Цоми днеска направи уникален матч. Честита победа! Благодаря. Първа в Еврокап. Ти се представи страхотно, получи похвала от треньора Георги Бошков. Да коментираш матча и да ни кажеш с какво ги превъзхождахте. Аз също съм много щастлива, че победихме. Мисля, че това ни е най-добрият матч от началото на сезона. Наистина играхме много добре в защита, помагахме си и всъщност мисля, че това беше главно. Като играем като отбор, мисля, че няма да имаме проблеми в групата. Според теб силите изравнени ли са? Преодолима ли е тази група? Да, абсолютно. Мисля, че тази година ни се паднаха отбори на нашето ниво. Защото много се коментираше, че шведките са много силен отбор. Те са силен отбор, но шампионките на България победиха шампионките на Швеция. Да, абсолютно. Смятам, че като гости ще ни е малко по-трудно, но не е невъзможно. Добре, какво мислиш ли, че трябва да подобрите нещо в играта, за да се случват по-добре нещата? Да, със сигурност имаме много неща да подобряваме. Надявам се от тук нататък всичко да върви все по-добре и да бием. А как ти се стори атмосферата в залата? Беше много... Не очаквах наистина да се напълни толкова и все едно бяхме в малката зала. Беше много добре. Вили, честита победа! Ти получи похвала от треньора за твоето представяне и игра въпреки контузията, която имаш. Как се чувстваш? Първо да те попитам. Добре се чувствам. Има известна болка, това е неизбежно, все пак това е някаква контузия. Хубавото е, че победихме и победихме с разлика, защото ни очаква много тежък матч също в Швеция. Целият отбор, мога да кажа, че се представихме много добре, играхме здраво, заедно и хубаво е, че треньора повярва в мен, защото когато треньора вярва в теб, тогава можеш да се представиш най-добре. И това ми даде по-скоро сили да забравя за контузията. Мисля, че всички вложиха много от себе си и помагаха също на мен, така както и в защита, така и в нападение. Мисля, че добре се получи и се поздравихме накрая с победата. Първа в Еврокъп и всички сега трябва да сме щастливи, но и да тренираме още повече, защото ни предстои много тежък матч и в неделя от първенството. А какво ви даде предимство? В какво ги превъзхождате? Ние се готвихме много усилено тактически за този матч. Имахме 2-3 дена, в които усилено разузнавахме отбора
Швеция. Концентрацията ни даде предимство, както и многото помощи, които си дадохме, за да спрем силния техен шут от тройката. И мисля, че това наистина много ни помогна, стимулирани, за да играем и добре в нападение. Какво ги превъзхождате? Мисля, че ги превъзхождахме с повече желание. Повече желание за победа пред тази публика. Тук в Русе ние нямаме право на грешка и дано това е началото на една така устремена пътека към победите ни в Еврокъп. И едно хубаво завръщане на Дунав в Европа. Хареса ли ти атмосферата в залата? Какво е да играеш в това прекрасно съоръжение? Много ми харесва да играя. По принцип съм много щастлива, че играя в Русе като цяло. Зала Дунав преди беше малка и се чуваше много скандиранията, абсолютно всичко. Но сега имаме възможност да играем в тази зала и когато стъпиш на терена на тази зала, даваш максимума от себе си, защото се вижда от абсолютно всякъде как хората ти скандират името, как те подкрепят. Чувството е просто настръхваш при всяко едно скандиране. Тина, честита първа победа в Еврокъп. Чудесно представяне. От твоя страна да ни кажеш мнението си за матча и отборната игра. Ами аз съм щастлива, че победихме. Това ни е първа победа от много време насам. Мисля, че показахме доста добра и в защита и бърза игра и мисля, че това беше добро за нас и това трябваше да се получи. Това сме тренирали и то се случи и го показахме на днешния матч. С това ли ги превъзхождате? Ами, не мога да кажа с кое ги превъзхождаме. Всеки отбор си има някакви неща, но аз мисля, че винаги е било тук целта да играме като едно цяло, като отбор, да се раздаваш изцяло със сърцето си да играеш. И мисля, че това като го направиш няма никакво значение как ще те пазят и така нататък. Добре, според теб преодолима ли е групата? Ами аз мисля, че да. Гледала съм мачовете на другите отбори. И мисля, че имаме реални шансове да излезем. Ако играем така, както днес показахме, мисля, че няма значение къде ще играем, навън или тук. Трябва да победим. Над 20 екипажа от страната и чужбина се включиха в състезанието по офроуд. Ето интересни кадри от тридневната надпревара. Днес приключи тридневното състезание по офроуд Networks Offroad 2015, част от националната верига България Trophy Challenge. Последният кръг от чемпионата се проведе в Русе и бе организиран от най-големия русенски телекомуникационен оператор Networks България. 40 екипажа от цялата страна, както и състезатели от Румъния, участваха в 3 класа – рали, експерт трофи и хоби трофи. Клас рали бе и пети последен кръг от националния шампионат по офроуд към Българска федерация по автомобилен спорт. В първия ден от надпреварата всички участници стартираха от квартал Средна Кула. Маршрутите бяха опознавателни и подготвителни за тежките трасета през втория ден. Рано сутринта в събота участниците в клас рали стартираха от квартал Хиподрума и изминаха маршрут от 360 км през цяла североизточна България. Тежкото трасе имаше за цел да докаже издръжливостта на екипажите и машините. В клас трофи трасето на участниците включваше 2 СС етапа в 35 км. Клас хоби стартира от квартал Средна Кула, като участниците преодоляха маршрут от 80 км. За последния ден организаторите се бяха погрижили основно за атракцията на публиката. И трите класа финишираха на пистата в квартал Средна Кула по ленти пред зрителите. Състезанието донесе купища емоции на участниците и публиката, което си пролича особено при водещите автомобили. В клас Рали Рейд Т1 първото място бе заето от тандема Петър Минчев и Пламен Николов с Мицубиши Паджеро, които завършиха с общо време 13 часа и 15 минути. На второ място се класираха Милен Милев и Десислав Цветанов от Тетевен с Мерцедес МЛ. Челната тройка бе допълнена от Мануил Иванов и Румен Ангелов с Гранд Чероки също от Тетевен. В клас Т3 на Рали Рейд с УТВ имаше само първо и второ място, заети съответно от Николай Гочев и Пламен Богданов и тандемът Мартин Гочев и Жанета Богданова от Варна. В клас Трофи Хоби класирането оглавиха Деян Димитров и Димитър Цанев от Русе с Мицубиши Паджеро с общо време 4 часа и 19 минути.
Само 2 минути повече поставиха Георги Георгиев и Здравка Георгиева с Нисан Патрол от Русе на второ място. Трети останаха Захари Зарков и Петър Янков с Toyota Land Cruiser също от Русе. В клас Трофи Експерт най-бързо с трасетата се справиха Драгослав Янев и навигатор Деян Давидов от Добрич. С техния автомобил Mercedes G те постигнаха общо време от 1 час и 46 минути. Втори се нареди екипажът Ваню Иванов и Любомир Димитров от Варна с автомобил Нисан Патрол, а трети Педро Пинто и Роберт Тияно от Румъния с Seat Leon Proto. Бяха връчени и купи за фейрплей на тандемите Милен Милев и Десислав Цветанов от ТТВ, както и на състезателите в клас Експерт Трофи Николай Ненов и Цветелин Цанев от Русе. В следващото предаване Спортът отблизо очаквайте обширен репортаж от 3 дни на състезанието. Уважаеми зрители, предаването ни завърши. Надяваме се да е било интересно за вас. Очаквайте ни и следващата неделя, точно след новините. Подкрепата на Ровитекс, част от МКМ Груп.